ден продължава. Журналистите Валя Войкова и Едуард Папазян са тук при мен. Здравейте и добре дошли. Добре дошли. Да, той е добре за Валя. Здравей, благодарим за поканата. Пак ще ви поканим. Първо да се захванем обаче с това, което имаме да свършим. Политологичен анализ, обаче с детайли на футбол. С елемент на разсъждение. С елемент на разсъждение. Това е много важно, защото понякога това липсва. Но извън шегата, БФС като отзвук от тези протести, тези размерици в центъра на София, стигнаха до изводи и заключения, дори на спортни журналисти, с които разговарях днес, че доста често политиците са се месили в дейността на Българския футболен съюз. Оттам можем ли да кажем, че това, което се случи с футболните фенове, полицията, БФС и последвалите реакции е спорт, ама не точно, а си е чиста политика отново? Ladies first. Ladies first, като един виден експерт по футбола, казвам го в кавички. Аз съм до теб. Да. Според мен много отдавна, и това не е само в България, въобще мисля, че и по света, футбола, за съжаление, е нещо много повече, даже не много повече, а последното нещо, което е спорт. В футбола има много политика и много икономически интереси, което по някакъв начин, за огромно съжаление, омаловажава спорта като такъв и го прави инструмент по-скоро. Не знам, Еди, дали ще се съгласи. Със сигурност не. Със сигурност не. Смяташ, че основно фейрплей, спорт и така нататък. Да. Не, за фейрплей, как да ти кажа, то е имагинерно някакво понятие, дето никой не знае какво е точно това фейрплей и как става. Но става просто, че има една мантра, която е от около 20 и няколко години, че агитките са политически инструмент. Не. Агитките не са политически инструмент. Политически инструмент са едни хора, едни групи, които са на къса каишка на полицията и те ги използват. Това, че те са в София специално, а и на други места, са фенове на отделни отбори, това не ги прави. Аз обаче искам да ви... Да излезам да го репликирам. Да го репликирам, тъй като казваш, че не си съгласен. Аз не казвам, че агитките са политически ангажирани, но че футбола не само в България, от много години се използва за политически цели. И ще ти дам пример, скандалите около там първенството в Катар и така нататък. Не съм ли права? Всеки... Скандалите с УЕФА... Всяка дейност, изобщо човешка, е политически ангажирана. Не мога да ми кажеш, че изкуството не е политическо ангажирано. Политически ангажирано. Някакси много по-малко. Не е по-малко. Просто няма такава аудитория, защото едно е да отидеш на матч. Значи си съгласен, че има политика в футбола. Има политика, само че всяка дейност... Обаче, Еди, не го възприемай, че тук две не сме срещу теб. Не, но понеже аз се задавам някои въпроси, един от тях зададох малко по-рано. Ако няма политика в футбола, в конкретния казус с Български футболен съюз, защо след 18 години се стига до тези безредици, до тези искания, призиви за оставки от политическите лица, някои, които дори в ефир казаха, Бойко Борисов го каза, да си подава оставката този, ако не се лъжа, няма да казвам какъв. Ако това не е политика, защо сега? Защо не по-рано? Българският футбол като ниво на успехи е сега така да от колко години? Че... Ти можеш да ни кажеш най-точно да, колко години. Да не припомним, че Бойко Борисов го каза и по-рано. Колко по-рано? 2019-та? Да. На матч с Англия. По-рано не е имало сигурно поводи, но го казаха същите политици, не същите, но такива политици го казаха и за Иван Славков Батето, че футбола не си корумпира, че става, че няма успехи и така нататък. Има една теза, с която аз до някъде съм съгласен, че победата на 17 ноември в Париж и след това последвалото американско лято свършиха мечешка услуга на българския футбол. Политиците помислиха две неща, т.е. решиха две неща. Едното, че футбол не е окей, щом сме четвърти света, това е... По нищо не сме четвърти света. Само на футбол бяхме четвърти света. И другото е, че те могат да използват това нещо, без да дават нищо. Пак ще ти повторя, защото в твоето студио поне за 10-ти път го казвам. Държавата за 60 години не е построила нито един стадион. Нито един. Ти знаеш, как да не е построила? Така, кой? Ако слушаме политиците, не. Те са построили от сутрин до здрав. Нищо стадиони, не са. Стадиони не са строили. Единствено спортни площадки. Единствено са помогнали на двата пловдивски отбора до някъде.
и то общините, а не държавата. Държавата трябва да, първото нещо, което трябва да направи, е да построи националния стадион. Националният стадион е строен 53-та година. Извинявайте. Ама националният ни отбор по футбол плаща наем, значи, за да играе, да, това на отделно този стадион. Макар че той винаги е плащал наем. Даже добре, според да, мен е специализъм. Да поговорим все пак и за чисто политическата част. Да излезем от там. Призиви за оставка от тези събития спрямо вътрешният министър Калин Стоянов. Изключително правилни. Политически акт. Аз не смятам, че е напълно правилно призивите за оставка. Първо, тук има два интересни момента, а именно, че призива за оставка идва от хората, които чието министър, чието министър да е той. В същото време останалите, които са подкрепящи, казват, че не са съгласни с този призив за оставка. И тук ще ми е много любопитно да чуя мнението на Еди. Аз смяташ ли, че полицията не се справи добре в тази ситуация? При положение, че имаме наистина рискови групи, каквито са ултрасите и агитките. Смисъл, те имаха подготовка, имаше достатъчно техника изкарана. Като много е важно тук да кажа, че аз по никакъв начин не толерирам полицейско насилие, но в крайна сметка, според мен, полицията се справи в частта, че изглеждаше толкова страшно на кадрите, че аз и мислех, че може да има и жертви. А в крайна сметка това са истински рискови групи. Друг е въпроса. Кой е отговорен? Дали МВР за това, че се стигна до такива безредици? Дали можеше да бъдат предотвратени, ако във вариант, примерно, да бъде изтеглен протеста в някаква по-светла част от деня или да бъдат разделени агитките? Не знам. Ти кажи. И другото нещо, което ми направи впечатление, имаше деца. При положение, че е ясно, че ще има риск на този протест, така наречен мирен, защо трябва да си водиш детето? Аз не бих го завела като родител. Това не е до полицията. Но аз не мога да кажа, че полицията не се справи добре. Полицията се справи трагично. Трагично. Защо? Зле. Какво защото трябваше да се случи? Обясна. Дай ми вариант за реакция. Спусъка на цялата верига събития, която доведе до това, че мача го местиха в 4 града. Нали, София, Това решение не е на полицията. Чакай, не самото. Първият спусък, който направи това нещо, тази верига, е писмо на СДВР до БФС. Че мача с Унгария в София от 17 часа ще е рисков. Само един ясно, че има риск. За да бъдем пунктуални, всъщност първото оповестяване на това матча да се играе без публика и целият, началото на целия този сюжет не дойде ли първо от Българския футболен не, съюз? Може е да среща, не съм права, искам да го уточним. Среща обаче между Българския футболен съюз и органите на реда, след което е имало официално писмо от СДВР до БФС. БФС естествено са дължни това писмо, понеже има и друга страна, има Унгария. Нали, това е трета, която нищо така невиновна, както се казва. Те го препращат и УЕФА пращат препоръка. Матча да се играе в Пловдив при празни трибуни. Препоръка. Факт. Може да не се съгласят. Но БФС, как да ти кажа, след като УЕФА... Ето, значи, пак защо намесваме МВР в цялото нещо? Защото първото нещо от СДВР. Обаче, за да сме първото нещо официално като изявление пред медиите, обаче първо не дойде ли информацията, че ще се планира и ще се проведе един такъв протест? Т.е. БФС значи, съзнае протести ли, че срещу Боби Михайлов има от 10 години поне. От 10 години. И според мен на БФС много-много не им пука, че ще дойдат примерно 4000 души на стадиона и ще почнат да викат, да не цитирам точно какво ще почнат да викат. Тоест БФС не е било проблем, че публиката ще бъде на стадиона. Не, че не е проблем. БФС има огромни проблеми. БФС няма контакт с държавата. БФС не може да организира правилното функциониране на пирамидата на българския футбол, защото БФС всъщност е само най-отгоре. И вторите два етажа. Добре, и в крайна сметка, защо се стигна до тези ексцесии? Значи, защото не пуснаха публиката ли? Защо? Не. Значи има някакъв това огромен проблем. Значи, моята теза, първо е, че след като СДВР месец и половина по-рано са знаели и са заявили официално, има писмо, този матч е рисков и така нататък. Не дайте да ме убеждавате, че те не знаят кои биха били организаторите на едни подобни събития. Естествено, и да ги знаят. Викнат, а викнали ли са ги? Да ги предупредят, да кажат, пичове, ние ви знаем кои сте. Ще ви наблюдаваме, ще гледаме, ако стане нещо, ще ви държим отговор. Еди, прекъсвам те, обаче, защото сутринта за Тихомир Безлов си говорихме тук и с Илия Кузманов, който е заместник-председател на синдикатите на МВР. Тихомир Безлов каза така, няма да споменавам имена, защото може да му се заведат дела за клевета, но той абсолютно
категорично заяви, че политици са направили всичко това като сценарий, развитие на безредиците, на напрежението и че има политици, които са владеели един вид процеса и целият този сблъсък. Както ти спомена 19-та година, тогава беше на стадиона. Влезнаха едни 50 момчета с черни якита и ключулки, направиха така, почнаха да викат срещу определени представители на английския национален отбор и след което Бойко Борисов излезе и каза Боби да си подаде оставката и Михайло си подаде оставката. Така че има две линии. Едната е, че някой нали е срещу вътрешния министър и иска да го компрометира. За мен е политическата. Ако ме питаш само за това, дали има някакви политически цели тези събития. Да. Едното е, че искат Калин Стоянов да си подаде оставката. Другото, че искат да компрометират предварително, още преди да е почнал, Васил Терзиев. Защото това са двете организации, които трябва да се справят с това нещо. Добре, в чисто политически отзвук. В чисто политически отзвук чух такива конспирации, но в крайна сметка, ако приемем, че това е така, въпросът е каква е целта? Дестабилизиране, компрометиране, както ти казваш, на единия или на другия. Въпросът е защо? До какво би довело това? На този въпрос трябва да търсим отговор. Имаш ли отговор за себе си? Каква би могла да бъде целта? И тук говорим ли вече за самата сглобка на управление, която да се клати, търсим, клати? Ако търсим нещо така малко по-на национално ниво, така или иначе държавата ни е в една перманентна нестабилност, във всеки един смисъл. Въпросът е, че така както е в нестабилност, така има, нали, политическите заявки са, че за някакъв период трябва да има стабилност, за да се свършат 2 до 3 неща. Надявам се да ги свършат. Така че не виждам прекалено конспиративно. Целта да е главата на вътрешния министър. Главата на вътрешния министър. Едните казват, това е министър на Делян Пеевски. Другите казват, аз го слушах и самия Калин, който каза, че Кирил Петков два дни го е умолявал да стане министър. Така че тук има някакви неща, които са много неясни. За съжаление, общата картина изглежда така, че в момента в държавата ни това, което се случва на преден план, на публично ниво, май изобщо не е така. Че всичко става някакси задкулисно, някакви договорки и това дава, разбира се, по естествен път повод за всякакви конспирации. Значи има такъв спорт, който е, как да кажа, то не е точно и спорт, но канадска борба. Така. В момента наблюдаваме това. Двама души са се... Тоест не двама души, образно казвам. Но кои са двамата? Продължаваме Промяната и ГЕРБ. И си натискат ръцете така. Тоест, едните насам, едните насам. Борисов не може да им прости, че загуби Варна. София ме простил според мен. Това ми са впечатленията, така чисто като на избирател и жител на София. Стигаме още по-далече от БФС и от напрежението, а идва от местните избори, минава през БФС, Това с БФС просто беше повод, пак казвам, едните казват, това е министър на ДПС и на ГЕРБ, Калин Стоянов. Между другото, Радослав Рибарски преди малко ми каза, че не категорично, че е този министър. Просто го попитах, ваш министър ли е господин Калин? И той какво каза? Не отговори? Аз го слушах. Да, казвам, едните атакуват вътрешно. И че няма важно, защото чрез тези събития, които не знам дали са толкова наистина, защото това наистина е теория на конспирацията, така внимателно планирани, или просто са случили. Може и да се по някакъв естествен път. Едните атакуват вътрешния министър, другите атакуват кмета на София. Защото в момента битката е за общинския съвет. Е, дадено въпрос е, че цялостната... За общинския съвет е битката. Да, за общинския съвет. Точно сега трябва да видим дали ще избират. В момента да видим дали ще избират, но аз имам дълбоки съмнения, че ще избират. Но пък от друга страна, ако прехвърлим темата към общинския съвет, в крайна сметка политически трябва да се търсят компромиси при тази сложна ситуация. Защото без значение дали ще отидем на нови парламентарни избори, дали ще се отиде на нови избори за общински съвет, няма вариант на този етап в държавата да има някакви много по-различни конфигурации. Тоест, за да вървим напред каквото и да се случва, политиците трябва да се научат да правят компромиси и да водят някакъв диалог. А не Борис Бонев да излиза и да казва, ами аз трябва да съм председателя на СОС, защото сме най-големите. Да, ама най-големите, ако го пренесем на национално ниво,
първата политическа партия, няма премиер и правителство. Нещо да добавя само. Борис Бонев каза, че не желая един вид подкрепата и на ГЕРБ, от което пък ГЕРБ какво допълнително прави? Да не забравяме, че има две неща, които предстоят. Едното е ротацията, другото е европейските избори. Политически наблюдатели казват, че ще удържат до ротацията. И според мен ще издържат до ротацията. Добре, да. Не става въпрос след ротацията, защото ако ГЕРБ осъществи някакво надмощие с такива, такъв тип действия, общински съвет, акции на фенове случайни или не и така нататък, те могат тогава да настояват ротацията да не е само Мария Габриел с академик Тоест, Денков. Да имат много повече, да имат много повече вече съвсем пряка власт, не само за министри. Казвам само за нашите зрители, в момента виждаме жива картина от Столичния общински съвет, където да видим дали днес ще си изберат председател. Дали ще има бял дим. И друго, само да кажа, и още едно нещо. Има юни месец европейски избори, които също биха могли да бъдат 2-1. Да, ти го каза. Между другото, Андрей Райчев прокара също една такава възможна хипотеза за 2-1. Да видим. Въпросът е до тогава. При тая динамика на събитията може да има много интересни размествания има в политическите сили. Има още нещо на финала, с риск да вляза във времето, понеже спомена за това как сега политиците трябва да правят компромис, защото няма друга алтернатива. Такива са обстоятелствата, така са разпределени и говорим от днешна гледна точка. На избирателите март към може днешна, да е друго, до европейските избори може да е трето. Преди тях обаче чухме Корнелия Нинова, която репликира Борисов, който сподели сходна теза, че безалтернативно е това правителство. Тя обаче каза, напротив, има алтернатива. Това е програмно правителство, без политически лица. Това, което стоеше на масата в началото на 49-я парламент. Само политическа риторика ли остава всичко това в медийното пространство? Според мен това по-скоро е само политическа риторика, защото такъв е и българския, и международния план, че наистина трябва да има политическа отговорност. За мен те са съперници или даже почти врагове, в смисъл двете управляващи партии, на думи и съюзници на дела. Аз затова казах, през цялото време сме с усещането, че това, което се говори публично и което се случва в публичното пространство, е нещо съвсем различно от реалността, която се случва на втори план. И в тази действително живеем от доста време. Евроатлантическата посока всъщност ли е причината да не може да се сформира нещо с всички останали играчи на политическия терен в парламента? Ма защо да се намесват и други играчи, които могат да предизвикат някаква криза на терена? Просто в момента те работят, правителството работи сравнително нормално. Защо питам? Защото в този смисъл, ако това е отговора, стигаме наистина до безалтернативност на това, което има в момента. Това по-скоро е публичното обяснение, но факт е, че хората, които са обединени, имам предвид не хората, а субектите, които са обединени в момента в подкрепа на сегашното правителство, те са достатъчно силни и няма интерес това да бъде променено в момента. Благодаря ви много. Благодаря ви много за този анализ. След малко продължаваме, уважаеми зрители.